Приятелю, мой треньор, да ти покажа аз как боравя в моята зала с моите момчета. Това е едно от най-хубавите упражнения. Това ми е от Америка. На Everlast, аз си го донесох специално. Вече го няма. Тук в България има някакъв сайт, който мога да го купат, ама няма желаящи. Това е най-хубавото упражнение, което аз вярвам, че ако го правя до 100 години ще живея. Ще разберете защо и това. Аз съм рекордьор, правил съм 500 с това и не мисля, че някой е способен да ме победи. Сега ще ви демонстрирам как се прави. И ако някой желая си има да го науча, за бъдеще да дойде да му покажа как се прави. Целта е киви и ръцете да са първи. Това не е упражнение. Това е, как се казва, майтап. Ръцете трябва да са водещи и разпределяш тялото с ръцете. Ето това е упражнението. Значи, на тази права линия, която ми опира корема, трябва някой да го изживее, да го направи, за да разбере за какво напрежение и каква сила говорим. Значи аз това вярвам, че ако това сумея да го правя до 100 години без да спра, ще живея до 100 години, ще поддържа тялото силен и здрав. Но това вярвам аз, но все пак. Погледнете пак как правя 500. Е така, не додолу. А ето това е истинското упражнение. Ти опре корема. Утре. Мисълта ми е, че това е горе-долу, добихте някаква представа как е. Има и тук с краката за допето. За допето и за цялата задна страна на крака има уникални упражнения. Само че ако някой го види това, ще трябва да... Те го продават с диски, всичко е показано. Беше ми приятно, хубава вечер.